Ако някой истински и сериозно иска да направи живота си по-добър, първото нещо, от което той би се отказал, ще бъде употребата на плътта на животните за храна, понеже това е неморално и включва извършването на убийство, което е несъвместимо с моралното чувство. Тази мисъл на Лев Николаевич Толстой буквално залива българските земи в началото на 20 век. Тук той намира ревностни последователи, които създават десетки вегетариански дружества. Но вегетарианството не е всичко. То е само повод да се проникне значително по-дълбоко в идеите, които мъдреца от Ясна поляна разгръща в последните години от живота си. Доцент Владимир Янев вижда в идеите на Толстой разнопосочни сигнали. Те са морални, съдържат елементи на една нова стилистика във вероучението и заради обаянието на писателя действат като магнит за определени кръгове у нас и по света. Малко е трудно да се каже какво представлява тази идея, защото тя е непрекъснато в развитие. При всички случаи е свързана с миротворството, отказът от насилието, от войната. При всички случаи е свързана с високият морал, свързана е с отказът от месоядство. Разбира се, тук трябва да кажа, че Лев Николаевич Толстой е много по-високо, много по-различен от онова, което е толстойската идея. В Народната библиотека Иван Вазов в Пловдив се съхраняват безценни книги още от времето на Източна Румелия. Институцията е създадена като столична библиотека. Още тогава тук започват да се събират почти всички издания на български език, включително първите преводи на Толстой, сред които и последните му идеологически творби. Петко Георгиев разсекретява архива. Свързаните неща с Лев Николаевич Толстой започват с неговите лични издания, от първите му издания на български език, и това са стотици книги, преиздавани през годините. Немалка част са и книгите, свързани с него и за него, писани от други автори. По отношение на развитието на неговото учение и възгледите му относно християнската вяра, библиотеката също притежава немалко литература по този въпрос, както на съвременни изследователи, така и на изследвания от близкото и далечно минало. На български език излиза неговите възгледи, приведени от Попов, Толстоизма и толстоическото общество и други статии. Това издание е от 1907 година, издание е в Русе. От него също имаме една хубава, доста запазена оригинална книга, която постъпва през същата година. Ревностните толстоисти са се радвали на обикновените неща в живота. На тези, които не решават съдбите на цялото човечество, но създават истинските усещания. Те не са били изкушени от благата, които вълнували останалите хора. И до момента изследователите на толстоизма не намират точен отговор на въпроса какво толкова привлича българите към вегетарианството в онзи период. Предполага се, че освен удреното слово на Толстой, което той произнася след като вижда как убиват животни в една кланица в Тулска област, неговите последователи търсят и собствени природосъобразни мотиви. То е свързано и с отказът от люто и от алкохолни продукти, т.е. вегетарианството е борба с употребата на алкохол. Той многократно го изтъква това. Житейска драма тласка Йордан Йорданов от Варна към толстоизма. В идеите на писателя той вижда спасение. Намира оригинални произведения, чете, проучва и потъва в тях. След време открива и сходства между съдбата си и тази на Толстой. В интернет, най-вече в руските сайтове, аз открих
така оригинални произведения на Толстой, който той всъщност също се така своята 50 годишнина изпада в една криза за смисъла на живота, разбира се, духовен смисъл. Материален е ясно, всичко е ясно, но духовно там имаме големи проблеми. И всъщност прочетох тогава религиозния Толстой, то са доста неща са. И така реших да продължа, реших дори да споделя, защото е много хубаво това, което Толстой открива, то е много просто. Това, което на мен ми помогна, с което аз дишам, много е просто, някой звучи богохулно, може би, но Толстой казва, всеки човек е Божий син. Това пише и в Евангелията, това и той почувствал, това му дава на него сила да продължи, това ми дари и на мен. Руският пример увлича мнозина в България. Вегетарианството завладява определени кръгове в обществото. В България съществува едно много силно движение, което дори руснаците не се възхищават и не дават за пример, което е спонтанно избухнало. Нали, самите идеи на Толстой са прекалено така рационални, но и всъщност много дълбоко, от друга страна, морални. И българите, най-вече учители, има изследване на професор Маргарита Терзия по тази тема, най-вече учители в България, първо разпространяват идеите, създават Вегетарианския съюз, свои печатници, свои издания периодични. До голяма степен последователите на тази идеология в България следват модни увлечения. Толстой е толкова популярен по онова време, че е въпрос до някъде и на престиж да се идентифицираш като негов последовател. Интересното е, че много бързо той се здобива с множество сподвижници и поклонници. Повечето от тях, мога да кажа, че са повлечени от модата, от нещо сензационно на времето. Затова има доста спомени. Например, един, който вече след като е бил в Ясна поляна и говори колко е било интересно с Толстой, казва, ядейки една огромна пържава, преувеличава старчето. Българските последователи не само попиват идеите на Лев Николаевич, те превеждат книгите му, допълват преводите и с анализи на творбите му. Паралелно създават свои оригинални тематични произведения. През годините започват да излизат и други съчинения на български толстоисти, които са посветени върху учението и мирогледите на Толстой. Не само на български, но и преводни такива на чужди езици. Имаме от различни европейски държави преводни издания. Имаме от руски, от полковник Метелов, Лесто Толстой и неговото учение от 1911 година, издание на печатница Нова заря. Християнската етика на Лев Толстой, превод от Цанов на Валентин Булгаков. Свободното християнство на Лев Толстой, издадено през 1921 година, както едно малко джобно книжле, пак превод на професор Грот, нравствен идеал на нашето време на Ницше и Толстой. Какви са последователите в България? Общоприето е схващането, че това задължително са учени хора, представители на интелигенцията. Всъщност, немалко обикновени българи припламват по толстоизма. Всички са обединени около едни устойчиви тенденции. В България толстоизмът се възприема много бързо и се възприема от различни социални слоеве. И от обикновени трудови хора, макар че това не означава, че са обикновени, и от хора по-интелигентни, хора, които са чели самия Толстой, такъв човек и Йордан Ковачев, който е блестящ преводач на руската поезия. Той превежда Пушкин, превежда Валерий Брюсов, превежда Лермонтов. Изобщо оценката на специалистите за неговите преводи е много висока.
Изключително рядки оригинални снимки на редностния толстоист Йордан Ковачев са запазени в библиотечния фонд. Освен тях е съхранен и юбилеен вестник, който прави подробен преход по личността, живота и творчеството му. Йордан Ковачев е член на адвокатска колегия в Пловдив. Имам и негов оригинален портрет, който се пази в фонд 54 на доктор Александър Пев, небезизвестният доктор Александър Пев, една обща снимка. Имаме и няколко фотографии, откупени през последните години. Той е кумувал в Хасково на една дългогодишна наша колега, библиотекарка Бачварова. И всъщност имаме няколко оригинални негови документа. От това време имаме и издания, свързани с Лев Толстой, които са под негова идея. Може би едно от най-ценните и известните е един международен сборник, посветен на Лев Толстой, в който той взема дейно участие. Едно хубаво издание, луксозно, отпечатано през 1935. Откриваме имената на десетки българи и чужденци, които са оставили свои съчинения, стихотворения, научни статии и съобщения за живота, творчеството и нарастване на духовния път на Лев Толстой. В един миг България се оказва остров на толстоизма. Отварят се много вегетариански гостилници. Там, освен зеленчукова диета, се предлагат книги, правят се сбирки на последователите. Тези хора създават няколко знакови комуни. Най-известните от тях са Фалан Кайряк, днешното село Ясна Поляна до Бургас, и в село Мечкюр, което в последствие се преименува на Прослав и става квартал на Пловдив. Освен тях са известни кооперативите Форум Кьой, Дерманци, Върбовка, Варна, Пазарджик. Комуните, които се създават, първата, която е в село Ясна Поляна, тя е много малка, тя е от българи и руснаци, тя е от така първия период, да наречем, на толстоизма, когато преживее Толстой е жив, и те поддържат кореспонденция с Толстой. Той получава списанието Възраждане, което започва да се издава именно в нашето село Ясна Поляна. По-късно най-изявеният представител на този първоначалния толстоизъм в България, това е Христо Досев от Стара Загора, който след това се преселва в Русия и живее до Толстой, много близък негов следовател и познат. Тази мелодия се носи над едно селце, през което минава Дяволската река. Романсът е звучал в имението на Толстой. Написан е за една нощ от приятеля на Тургенев, полковник Абас. Песента е интересна и е звучала много често на роял в имението на писателя. Утро туманно е, утро седо е, ниви печалне, снегом покрытие, не хотя вспомнишь и время былое, вспомнишь и лица давно па. Странджанското село, в което този бард свири мелодията на полковника, някога се е казвало Алан Кайряк. В началото на 20 век то приютява прогонени от Швейцария български интелектуалци, пленени от идеите на Лев Толстой. Те проповядват, че нравственото усъвършенстване е единственият път към Бога. Вярват в доброто и в здравата връзка на човека с природата. Правят своя колония край реката и живеят според вижданията си. Това са били български интелектуалци. Не са били случайни хора, пристигнали са от Швейцария, от едно малко селце Дила Кроа, близо до Женевското езеро. Това са били богати синове на заможни българи, които там са следвали толстоистските идеи. Само че местното правителство и полицията ги прогонва и те се връщат в България. Започват да търсят такъв терен и място, където да прилича на руската Ясна Поляна. Това е имението на Лев Николаевич Толстой. Местните разказват, че при всяка възможност Досев и останалите от колонията отскачат на зазоряване, за да посрещнат изгрева на морския бряг. След това отново се завръщат в селото и се впрягат да работят.
в средата на 20 век приименуват Алан Кайряк на Ясна поляна, като имението на Лев Толстой. Десетилетия по-късно Христо Рачев приоткрива мястото, където е била комуната. След това прави връзка с наследниците на писателя. Ние си купихме една къщичка тук в Ясна поляна, след като се пенсионирахме и установихме, че е имало толстоистка колония. Говорим за 1906-1908 година. Колония, която е съществувала наблизо, ето там, покрай реката долу. Йордан Ковачев и друг виден общественик Илия Енчев са в основата на най-дълго просъществувалата комуна. Те привличат последователи в село Мечкюр. Енчев пренася толстоистките идеи от Германия. Впечатлява се от тях на една международна сбирка в Виценхаузен. Йордан Ковачев, заедно с близкия си приятел Илия Енчев, заедно с още неколцина като Христ, Цане, Борин, Вичо Иванов, които са литературните автори през това време в Пловдив. Това са хора с гражданска позиция, с граждански морал. И това се вижда в техните обществени изяви. Това са умове, които са доста привлекателни и като постижение, като интелект и като морал. Част от техните интереси, аз бих казал, че доста осезаема част от техните интереси са свързани с вегетарианството, с толстоизма, разбира се, и с създаването на една уникална идея за създаването на едно своеобразно толстоистко селище в Пловдив, в Мичкюр. През 1926 година толстоистите купуват от Елена Кинденди-Углу 280 декара земя. Парцелът е на 4 км от Пловдив. Там, където днес е квартал Прослав. Къщите на последователите са без огради, с просторни веранди. Често са ходили там. Свидетелства за това са и спомените на Йордан Ковачев, и множеството дневници на Илия Енчев, които се съхраняват в Пловдивският държавен архив. Може да се говори много за тези хора, свързано с идеите на толстоизма, с идеите на вегетарианството, на есперанто. През 20-30 години есперантото много широко е разпространено в България, малко и в следващите десетилетия, разбира се, и привлича хора, които са определено миролюбиви. В началото членовете на колонията в Мечкюр срещат неразбиране от местните. Толстоистите порицават коленето на животни и употребата на алкохол. Същевременно отбягват да ходят на църква в неделя. Вместо това работят на полето. Поначало там идват и доста хора от други места. Не само местни хора. Бяха малко недружелюбно пети от местния субстрат, така да се каже. И причината е в един по-различен от установеният местен живот на хората от Прослав. Но това са по-скоро епизодични усещания и говорения. Някакъв антагонизъм. Владимир Янев има директен контакт с Илия Енчев. От срещите си с него той добива представа за комуната в Мечкюр. Останалото допълва от документите, които намира в държавния архив. За това, което е ставало в комуната, до известна степен можем да съдим по спомените в съхранени в тетрадки с един доста красив почерк на Илия Енчев в Пловдивския държавен архив. Той ходил там с семейството си, обичали се да ходят и пеша, и с велосипеди, и с каруци и файтони. И преди всичко него го пленява и природата там, общуването с хората, които всички са ги познавали, разбира се. И това усещане, типично усещане на интелигентния човек, по-точно на хората от това време, което се нарича народничество, че интелигентът трябва да отиде сред народа, да го подбуди, да го подкрепи, да защитава неговите морални ценности. И в този смисъл толстоизмът е една голяма идеология, която те прегръщат.
Защото какво прави графа в края на краищата в Ясна поляна? Не само това, разбира се, прави, но отношението на неговото творчество е изцяло свързано с това да се отиде сред този народ. Този народ да се оценят неговите забележителни качества. Такова нещо е движило и двамата, и Илия Енчев, и Йордан Ковачев. Специално той в тези тетрадки отбелязва неща, които са свързани с просветното движение, защо вегетарианство, защо здравословен начин на живот, защо морални отношения между хората. След 9 септември народната власт обявява стопанството в Мечкюр за демонстративно. След подходящ доклад на градския комитет на БКП в Пловдив, то се слива с местното ТКЗС. Колонията в Ясна поляна съществува едва 2 години. За това време обаче оставя плътна диря в живота на това село. Досев и съидейниците му живеят така, че предизвикват вниманието дори на тези, които в началото ги приемат вяло. Колонията съществува 2 години. Колонията е водила най-обикновен простичък живот, семпъл. Хората са били боси, те са разпрягали животните и не са позволявали да урат с животни. Самите те са се впрягали. Тук става дума за етичната страна на толстоизма. Те не искат да унищожават и да тормозят животните, те не ядат месо. Това са били абсолютно сериозни, строги вегетарианци. Живели са много простичко, зимата не са се отоплявали и са били някакво чудо за местните хора. Първо са се появили с меки шапки и хубави костюми. Обаче след това са преминали вече към така наречения толстоистки начин на живеене. Сега в Ясна поляна се пазят ръкописи, ценни реплики на мастилницата и писалката, използвани от Толстой, когато е писал «Война и мир» и Анна Каренина, както и още много други вещи на писателя. Там е и походното столче, на което е присядал да пише по време на разходките си из ябълковите си градини. В един момент заминах за Русия и там установих контакта с Владимир Илич Толстой. Това е правнука на писателя. Открихме в хранилището 105 писма между българи и Толстой. Връзките ни с руската Ясна поляна станаха все по-дълбоки и получихме на няколко пъти дарения от Русия. Дойдоха 2 голяма и тира, които докараха много интересни експонати. Докараха също с мастилницата на Толстой, който е писал «Война и мир». Противно на тиражираната информация, в началото социалистическата власт в Русия не руши комуните. Напротив, подпомага ги. В тях вижда добра форма да канализира енергията на селените. Именно след Великата октомврийска революция този тип за други процъфтяват. Това до известна степен се дължи на приятеля на Толстой Чертков. Той успява умело да увлече дори Ленин. Своя погеб постига това комунално движение, да речем, в Русия след 17-та година, когато на власт в Русия идват болшевиките, и малко се знае, че няма подобно, поне в началото, докато е жив Ленин, няма налагане на колхозите и насилствената, нали, колективизация. Напротив, има едно възвание от Съвета на народните комисари, които съвсем доброволно всички религиозни, така, религиозно мислещи хора в Русия могат да създават земеделски комуни и те са под защитата на властта. Именно начело и организатори на това, да го наречем религиозен комунизъм, са толстоистите, най-вече Владимир Чертков, разбира се, т.е. лично се е срещал с Ленин. Йорданов открива в изследванията си, че в миналото е имало значителни отклонения от правата идеология. Това не ги прави обязателно порочни. Толстоизмът може да се раздели толстоизмът на Толстой и толстоизмът на неговите последователи, най-вече на Владимир Чертков. Ако говорим за толстоизмът на самия Толстой, там нещата са много прости, те са само индивидуални и те са само духовни. Но така или иначе практиката е решила друго. Самият Толстой не си е издал книгите, а Владимир Чертков, неговия най-близък приятел, ги издава.
След 17-та година комуните в Русия са на доброволни начала. Там са концентрирани най-много хора. Колхозите още не са на мода. 100 броя само толстойски комуни, а отделно на отделните секти, така да ги наречем, отделно от православната църква, това са около 20 милиона народ в Русия, които се обединяват в подобен вид религиозен комунизъм. За съжаление, 28 до 32 година всички комуни са забранени, но само на толстойски се разрешава, като те са най-близко до болшевиките, се разрешава да създадат последната си комуна, да се съберат в да се изберат някъде далече в Сибир. Толстоизма повлиява и на един от най-магнетичните български художници – Владимир Димитров Майстора. До голяма степен това се дължи на поета Никола Венетов. Именно кореспонденцията с него навява идеите от Ясна поляна. Венетов е бил убеден толстоист. Много от разговорите му с Майстора и писмата му говорят за това как и двамата са обърнати към човека, към неговата доброта, към светлината в човека, към това, че човека трябва да е добър в помислите си, в начина си на живот, да се задоволява с малкото това, което му предлага живота. Когато пътува из Европа и посещава различни места в света, Майстора регулярно изпраща на Венетов картички с поздрави от Рим, от Париж, от Венеция, Флоренция и така нататък. В Кюстендил Майстора се сприятелява с един странен човек. Йордан Гуглев е много близо до идеите на комуната в Мечкюр. Създава градина, която е символ на нещо повече от вегетарианството. Тя олицетворява световната идея за мир. Той е много интересна личност. Създава в Кюстендил една така наречената градина на мира. Гуглев е имал навика да бъде първия, който след определена изложба на Майстора, да е първия, който да записва впечатленията си в книгата за впечатления. Майстора пък от своя страна е запазил навика да посещава Гуглев, защото Гуглев му е предоставил възможността да спи на леглото сено. И разговорите им са продължавали с часове. Общуването на Майстора с такъв тип хора е било много важно за него и може би до голяма степен е избирал точно този тип модели на обикновените селски момичета, защото в тях, разговорите с тях е намирал същата простота и лекота, с която е говорил с тези си приятели, които са били повлияни от тези идеи на толстоизма. Изследователите отчитат, че Майстора е живеел просто, земно, почти аскетски. Той обаче не е залитал до вманиачаване по толстоизма. Приемал учението на мъдреца от Ясна поляна, без да стига до крайности. Майстор не е бил увлечен до такава степен, нали, до маниакалност по тези идеи. Просто те до голяма степен някак си са покривали неговото лично виждане на живота такъв, какъвто трябва да се живее. Простичък, добронамерен, умерен. Така че не случайно той никога не е имал собствен дом. Единствената лична вещ, с която не се е разделял, е тамбурата. Толстоизма по света има своите отлики. Руският, българският, холандският, американският – всички започват от една основа. Впоследствие търпят развитие. Ако започнем с руския толстоизъм, там нещата са дълбоко религиозни. Там се стига до крайност и се отрича самата държава, въобще се отрича всякакви институции, което го има, разбира се, в разделението на Толстой, но това е самият Толстой казва, аз давам теорията, аз давам идеала. А вече самото съществуване е друг път, по друг начин ще стане и живота ще покажат как това ще стане. Именно това може би
е причината тези комуни да бъдат закрити, защото когато са поискали да плащат данъци, самите руски комунари са желали те да отиват само за нуждаещите се, а не никакъв случай за войската. И там се получават големи разминавания, докато в България стоят коренно различно нещата. В България всичко е в рамките на закона и няма тая религиозност, а по-скоро е така социален толстоизма за едно равноправие, за един честен труд, за честно изкарване на насъщния. Толстой умело си навлича гнева на Руската православна църква. Той отхвърля догмите и каноните. Принизява божествената същност на Христос до профанно човешка. Създава своя собствена религия, която привлича масите. Той оспорва фалшата на официозната църква. Оспорва откъсването на тази църква, както откъсването на всяка една институция от народа, от обикновения човек. И това е най-силното. Истинските толстоисти са хора на морала, добросърдечни, естествени, лишени от проклетият кариеризъм. Това мисля, че е характерно за техния начин на живот, на тяхното поведение. В архива на Народната библиотека се пази една малка книжка, която е свидетелство за начина, по който Толстой е отлъчен от църквата. В нея документално е представен и указът на императора. Едно преводно издание от 1901 година на Сава Ничев, което е озаглавено отлъчването на Толстой от църквата. Това малко книжле съдържа указа, с който негово императорско величество се държителя на цяла Русия, по повод Владимирската духовна консистория отлъчва Лев Николаевич от православието предвид неговото твърдение и спор на триединството на Бога и това, че той нарича Бог син с наименуванието човекът просто. Това става причина той да бъде отлъчен от Руската православна църква. Толстой е отвратен от капсулирането на църквата и дистанцирането на отците от обикновените хора. Търси своя Бог другаде. Толстой определено казва, че църквата лъже, че църквата стига до украшателство, че църквата се отдалечила от човека, че не влиза в човека. Като институция потиска истинско естествено човешкото. Виждат в Толстой един голям свой противник, но не могат да отлучат Бога от душата му. Той търси истинския Бог. Богът, който не е редактиран от онези, които искат да изземат функциите му. Толстоиста от Варна открива несъответствие между оригиналните текстове на Светото писание и това, което масово достига до вярващите. Той естествено приема за коректен превода на Лев Николаевич. В него дешифрира укривани послания. Това, което той е изследвал в специално Библията, неговия превод, това е правилният превод на Библията и християнството учение, така да кажем, е за всеки човек, а не за някаква институция. Това, което Бог ни е разкрил според Толстой и което и аз виждам в себе си, това е моралният закон. Много неща, много просто, разбира се, не ония стария, да каже еврейски закон, закона за любовта на Христос. Там се съдържа всичко. От това е нужда човек, освен от храна. Отношението на Толстой към комуните не е точно такова, каквото е представено в България. В това е убеден Йордан Йорданов. В оригиналните текстове той открива съвсем различен профил. В основата е заложен земеделският труд. Животът има, нали, други някакси пътеки и пътища и се утвърждава така, че едва ли не Толстой говори за земеделски комуни. Напротив, той никъде дори казва, че няма нужда от подобни земеделски комуни.
Той само казва, че земеделският труд е най-нужният и най-благородният и най-близо до, така, до същността на човека, но никога не обобщава и не говори за съставянето на земеделски комуни. Това е вече концепция на движение, така да е общественото движение, което се заражда независимо от волята на Толстой и което е оглавявано именно от Владимир Чертков. Така или иначе се създават подобни земеделски комуни, най-вече първоначално, разбира се, в Русия, докато преживеят на Толстой са много малко и най-вече от богати дворяни, които чувстват така грях пред руския народ. Пацифизмът обединява тези хора. Независимо дали са само вегетарианци, есперантисти или пък и двете. Изследователите виждат как сред толстоистите всички тези увлечения преливат едно в друго. Специално Йордан Ковачев е бил член на Международния съюз на борците за мир в европейски мащаб. Илия Енчев също има множество билетристични произведения и множество публицистични статии, в които отстоява тези миролюбиви идеи. Така че тяхната връзка с Мичкюр, с днешният квартал на Пловдив, Прослав, то се беше отделно селище, не са случайни. Това са хора с сериозен граждански морал, с хора с съзнание за необходимостта интелигента да разнася сред хората знанията, морала, да ги поощрява в техните намерения. И Владимир Димитров Майстора е оставил образ на борец за мир, на човек, отдаден на проблемите на селените и на човечеството като цяло. Тази негова настройка и авторитета му буквално заставят управниците да го експлоатират за определени каузи. Превръщат го в рекламно лице на държавата. За пацифистката си същност Майстора подсказва в един запис, съхранен в архива на Художествената галерия в Кюстендил. Въпрос над въпросите е запазването на мира между народите. Мирът, братя, ще победи войната, защото това е волята на грамадното мнозинство от населението на нашата планета. На един конгрес в Париж Владимир Димитров представлява България. Там се засича с Пикасо. Одухотвореното му лице и библейската осанка концентрират цялото внимание. Разказват, че в този миг егото на Пикасо е буквално разкъсано. Той губи контрол, защото остава на втори план. Много е впечатляваща срещата на Майстора с Пикасо. Разказвали са като легенда, че когато се събира множеството на този конгрес в Париж, Световен конгрес на мира, всички погледи са били насочени към Майстора, защото фигурата му наистина е правила впечатление, не само защото се извисява над всички останали заради високия ръст, но някакси фигурата му има много библейско излъчване. Пикасо, за който се говори, че е търсил вниманието на хората, се е ядосал от факта, че не му обръщат достатъчно внимание за сметка на Майстора. Съблича прословутата си раирана фанелка, за да направи впечатление с този нестандартен жест. В армията Майстора е военен художник. По време на бойните действия той рисува всичко друго, но не и сражения. Вижда болката, страданието, човешката емоция. Докато колегите му рисуват бойните действия, Майстора в нито едно произведение не рисува бойни действия. Той рисува ранени войници, войници, които четат писмата си от фронта. Това също навежда на мисълта, че неговата убеденост в това, че хората трябва да имат друг тип взаимоотношения, че трябва добротата и красотата да преобладава в човешките взаимоотношения и това отразява непрекъснато в творчеството си е много важно и произлиза именно от това творчество военното.
майстора рисува писмата от фронта. Йордан Ковачев пък брани тези, които отказват да пишат от полесраженията. Мнозина дезертират, увлечени от отрицанието на войната. Те са привлечени като обвиняеми в съда. Именно Ковачев поема защитата им. Той всъщност е един от защитниците на толстоистите, които отказват да служат, защото учението така на Толстой е антимилитаристично настроено, пацифистично. Той ги защитава като, разбира се, като професионалист ги защитава, но ги защитава като убеден пацифист и убеден противник на насилието. Той е служебен адвокат на Никола Петков, също отявлен земеделец и така хора с обществена позиция. Наричане Махатма Ганди, българския Махатма Ганди. Изключително ценен архив на Йордан Ковачев пази неговото семейство. Допреди време сина му Методи редовно наглежда сбирката в библиотеката. Преговорите за книжата на баща му обаче удрят на камък. Сина на Йордан Ковачев, Методи Ковачев, той беше суворядец, вегетарианец. Въпреки напредната си възраст, той често посещаваше Народната библиотека. Посещаваше често и отдел специални сбирки. Тогава правихме опити да го убедим в това, че място на големия архив, по неговите думи, на неговия баща, е както в Народната библиотека, така и в Държавния архив Пловдив, за да може да бъде съхранен за поколенията. За съжаление, не можахме да го убедим в това. Сина му тогава казваше, че той беше близо 100 годишен, казваше, че има време и те първа ще работи по архива и те първа ще го разкрива. Той беше убеден в това, че има все още много време пред себе си. Активността на Ковачев го отвежда на заточение. Говори се, че и там прокламира толстоистските възгледи. Доцент Янев помни една интересна случка от този период на поета и юрист. Тя е на ръба на легендарното, но именно за това звучи впечатляващо. Литературната малва гласеше, че когато е бил в лагера, се е празнувал Денят на Пушкин и видни специалисти са се обадили в България да поканят Йордан Ковачев. Веднага се разтичват да го търсят, от Съветския съюз другарите го искат, той е в лагера. Изваждат го там, отива, след което го връщат отново. Отива на празненствата. Сега не съм уверен дали това е истина. Разказваше се в литературните кръгове. Отношението към толстоистите е било полярно. Някои ги приемали като модерни хора с актуални идеи. Други ги отхвърляли като носители на пораженчески, родоотстъпни и богохулни пориви. Дори откривали в тях природените богомили. Винаги се създава едно обществено мнение, свързано с консерватизъм, с някакво криво разбиране на традициите, защото край на краищата българското село в неговия традиционен дух и вид не е било селото на разгорещена политическа деятелност, селото не е било селото на омразата и не е било в никакъв случай селото на пиянствата, както става по-късно. Нашите толстоисти са малко по-различни от останалите последователи на това течение. Те вярват, те разпространяват учението. В същото време са изкушени от политиката. Уклон, който не се забелязва в други страни. В България нещата са малко външно присъдени и външно следвани и външни са промените и за това може би за разлика от Русия, България толстоистите навлизат и в политиката, което нали, е абсурдно.
Афинитета е може би от желанието да помогнат на народа, защото вижда, че много бавно става така промяната на религионното съзнание на човека, че човек много трудно следва морала, по-скоро той по-скоро следва и спазва законите. И когато един закон е морален, нали, има някаква полза и може би това е накарало нашите толстоисти от втория период и най-вече мога да дам за пример Йордан Ковачев от град Пловдив, който е адвокат, който е бил член на БЗНС, той е канен за министър също, но отказва за това, но дейно участва в дейността на БЗНС Никола Петков. Но не само той, доста са, имаме дори един министър в правителството на Стамболийски. В щатите толстоистките възгледи се пречупват още по-драстично. Там обаче идеолозите слагат маската на поносимия прагматизъм. По корекциите на Хенри Джордж се увличат и в България. Относно политиката трябва да подчертаем, че всъщност те са за предлагането на проекта на американския икономист Хенри Джордж. Държа книжката в ръката на най-известната труд на Хенри Джордж, «Прогрес и бедност», да се приложи в България. Именно за това, с тази цел навлизат в редовете на Българския земеделски народен съюз Димитър Гичев и създават фонд Хенри Джордж, който се помещава в град Пловдив. Между другото, Пловдив е люлката на толстоизма в България. Именно Йордан Ковачев превежда от руски Хенри Джордж. Толстой е поддръжник на този икономист, тъй като идеите на Хенри Джордж включват един данък върху ценността на земята. Независимо дали е градска или селска, въобще това да бъде само така прихода за държавата, а да не се облага човешкия труд, плодовете на човешкия труд. Успяват през 32-а мисля година, влиза в програмата на БЗНС точка прилагане на проекта на Хенри Джордж, но така или иначе, макар че тогава е коалиционно правителство, Димитър Гичев участва в правителството, но не прилагат този проект, който е много прогресивен. Колонията в Алан-Кайряк не е съставена просто от хора, които са близо до идеите на Толстой. Някои от тях лично се докосват до Лев Николаевич. Най-близо е допуснат Христо Досев. И тази колония е установила контакти с писатели. Значи Христо Досев, един от такава, това е душата на колонията, е бил много чест гост в руската Ясна поляна. Той единствено си е позволявал да ходи бос пред писателя. Знаете, че той е граф, че в имението имало високи стандарти. Писателят е смятал, че това е един много близък негов съратник, който отлично възприема неговите идеи. Така че Христо Досев е бил много близък до Толстой. Алан-Кайряк дискутират, правят сказки, литературни четения, пишат и издават списание. Най-високата оценка за печатарската им дейност дава самия Толстой. Той определя издаваното там списание като най-впечатляващата трибуна за своите идеи. Тук българската колония е развила много интересна интелектуална дейност. Ще ви кажа само за списанието «Не могу мълчат», една известна статия, която публикува Толстой в Русия, но те я забраняват веднага. Цензурата спира тази статия, тъй като тя е била против смъртното наказание. Тогава той изпраща веднага тази статия на българската колония тук. Нашите момчета я превеждат мигновено, пускат я и всъщност това е първата полемика срещу смъртното наказание, като тръгва в Европа. Толстой е бил бесен на това, че са убили обикновени хора, които поради това, че са били гладни, са обрали някакъв бостан и ги разстрелват всичките до един. Съвременният толстоист от Варна не се разделя при никакви обстоятелства с една книга. Нарича я «Моята Библия». За него словото вътре е живо. Това са дневниците на Толстой.
От 13 дневници, аз съм съставителя на този сборник, съм избрал най-силното, въздействащо и най-религиозното, то, което Толстой споделя в своя духовен опит. И тук всяка дума за мен е еликсир. Тя просто ти дава живот. Това е истинският Толстой тук и няма какво се спори кой е християнин или кой не е. Важно е примера на човека. А Толстой е дал пример с отказа от богатство, с желанието и наистина е работил, лично е работил на село и е помагал на всички хора. Това е християнството, всичко останало са теория, богословия, които прекалено много пречат и не задушават да живеем. Доцент Владимир Янев познава идеите на толстоизма, но има известни резерви. Той разглежда учението от по-различен ъгъл. За него увлеченията на Лев Николаевич през последните 25 години от живота му са нанесли унищожителен удар на световната литература. Искам да ти кажа честно, откровено, че аз съжалявам, че Толстой се отдал на толстоизма, защото той е изумителен писател. Това за мен е най-гениалният белетрист в цялата световна история. Толстой с неговото познаване на човешката душа, Толстой с неговата чутовна способност да пресъздаде живота и такъв какъвто го познаваш, и такъв какъвто е вътрешния живот на героите си. Толстой достига до едно морализаторство. Тоест, литературният човек в мен се бунтува срещу най-големият писател. Аз съм се опитвал да чета произведението му в тази насока. Мен лично не ме вълнуват, така че съм анти-толстоист. В мое лице си намерил един недостатъчно екзалтиран привърженик на толстоизма. Аз си дърпам Толстой, както сякаш дърпам моята си черга. Не го ревнувам от жените, но ревнувам го от толстоизма. Жени, нека да има жени. Да. Просветителските идеи на Толстой не привличат всички. Той не среща разбиране дори сред най-обичаните от него и най-обичалите го. Чехов, когато Толстой изключително много е обичал, казва да напишеш един роман като възкресение и накрая да го завършиш с Евангелието ми се струва прекалено нелитературно. Толстой остава неразбран от жена си и децата си. Единствено дъщеря си Александра допуска близо до себе си. На Владимир Чертков поверява издаването на трудовете му. Решението му да остави творбите си в завещание на цялото човечество взривява мира в семейството. Но той има желязна мотивация. Когато питат Толстой, защо неговите деца не са такива талантливи или гениални като него, той се казва, навярно природата си почива. Чертков получава правата да издава произведенията на Толстой. За да го направи обаче, е нужна санкцията на вождовете на революцията. Той е наследник, според завещанието на Толстой, да издаде събраните му съчинения в 90 тома, което и става в Русия, с разрешението на първоначално на Ленин и след това на Сталин. Според една версия, Толстой е смятал да прекара последните си дни в българска колония. Вероятно, Фаланка и Ряк. В една октомврийска нощ напуска имението си в Ясна поляна, качва се на влака и потегля заедно с дъщеря си Александра и Владимир Чертков. Говори се, че е възнамерявал да стигне до Одеса, а оттам с кораб в България.
А всичко случващото с една забележителна личност подлежи на митологизация и на манипулиране. Той умира на станция Стаповска. Той вече е на възраст, до известна степен може да се говори, че физически и психически амортизиран. Той вече е видял онова, което е видял един от неговите герои, Иван Илич, в пристигането на смъртта. Но това не може да съдим на къде отива, какво отива. Желанието му той да дойде в България, за да започне да живее в основаните тук комуни, поради нещастното стечение на обстоятелства. Той умира по пътя и така и не достига. Все пак една прекрасна легенда или мит, да кажем, но легенда, че Толстой се отправил към България. Но той вече е бил в България. Е бил и с, да кажем, със своите идеи като основател на толстоизма, но той е бил с своята могъща литература. Обичан, отлъчван от църквата, сляпо следван и обявяван за най-големия еретик на времето си, Толстой оставя стотици хиляди последователи. Най-ревностните са в България, определена като остров на учението му. Това са хора, които не възприемат като окончателно оттеглянето на Лев Николаевич на станция Остаповска.